Цветница денят започва с празнична литургия и освещаване на върбови клонки, символ на здраве и закрила. Хората ги отнасят у дома и сплитат венци, които поставят над иконата или входа. По-късно момите изпълняват обичая комичене, като пускат венчета по реката. Всички внимателно наблюдават кое ще отплува най-бързо. То определя комицата. Трапезата е постна, но с риба и обреден хляб, а празникът събира хората с радост, именници и усещане за красиво пролетно обновление заедно. Ако искаш още видеа, участвай, споделяй, дари. Непознатите БГ.